Боже, я как бесен. Нема чува има я. Откъде дойде ова има я? Да закърпи врата. Баба? А я там как слива, любежка слива и се стала. Къде? Ето, Аз ми е прекрасно. и се стала. Мамо? Нямаше да държи сянка, ти пече. Не да, тъй да от нея. Ама сестра ми почна да го копае, така ли? Не е ли жега, тате? Други питат, кой си глед. О, веселото. Они изядат змии, бе. Тук има и змия, съм видела. Къщи влиза тук. Змия. Абе, дата ми някакъв чувал ли? Ала мотик. Не, чувал ли нещо? Хвърли с вила. Ана Мариято, не ме снимай мен. Родината си. От някъде замирица на копа. Ето. Ей, това трябва да се чисти, Марието. Ей, това. Това е черница. Ей, така. Да ме реже мотика. Тате, къде ще ходиш? Само, една косачка, че ти свърши една хубава работа. У Видин на практик 190 лева. 190 лева? Да, с бензин. Не, някаква промоция, какво, ама от 2-3 месеца върви. Ама има и такова. Има и с диск такъв. Метален, евентуално да реже и такива. Не знам. Ми, тате, да отскочиме до Видин. А? Я ще да си взема, ама ако не беше тръгнал на почивката. Аз имам точно толкова пари в мене. Гледай, тук изгради на обикаля. Какво направи? А? Какво ще кажеш? Кажи нещо. О, Пробва си ме с метлата. круша. Аз мисля, че ще стане супер. Предели си чорапите тук, какво направи? Тук трябва да се рапи. Мамо, най-новата новина. Да ти разказвам ли? Какво? 190 лева, практикер във Видин, косачка с бензин Да? и с нож, освен корда. Да? Къде има? Практикер във Видин. Кога провери? И проверих. И как провери? Проверих. Провери какво да това. Отиваме ли? Да, я отивам. Аз имам точно толкова в мене. Да. А каква марка?
Рибата. Защо си ми вземала рибата? Аз си изкарах на масата. Каква риба, бе? Риба си ми вземала. Риба ли съм взела? Да. Каква риба? От тая малката риба да я пържим. Те са вагани. Ми, съжалявам. Взема ти Вески, да доди чашата, бе. Вземи си друга. Чашата къде да служи? Мамо, но вчера Откачалка си голема. Аз бих се метнала и бих си купила една косачка. Риба. Защо не е риба? Тук трябва да пържим риба. Ми ти извади и каза, е това прибирай. Можеш от други работи да си вземем. Ти риба ми си взема. Хайде, айде. Така ли? Какво? Какво било? Какво бе? Апа всеки път пита какво. Всеки трябва да знае всичко. Да. Да. Правилно. Особено ти. И това. Що си взема това? Майко, ти това е извади. Абе, какво Ти се... каза, слагай. Не е верно, аз съм извадила, за да го сложим на масата. Това какво ще го правим тук? Ще го изсям тогава. Какво ще го вадим или какво ще правим? Аз не знам. Аз къде да знам? Аз ви казвам да ми помогнеш. Ти какво ми трябва това? Бабо, не се занимавай с това нещо ти. Чули? Бабо, остави мотиката веднага, ела тука. Само дигаш прах, изморяваш се и нищо не правиш. Я събарям. Детето ще да пати ради в ръце. Кое е големо, големо. Котръскам. И това да го скрапи с това. С нож. И това да го скрапиш. Вече е вид. Да не порасте повече. Добре. А изморително. Какво пъди е трудно. Пъди е най-трудно, баб. Какво пъди е най-трудно? Нема тая година, нямаме грозде, нямаме нищо. Я сложи едно ше. Измина тук камерата. Тук едно време имаше една дрелка. И тя нема вече. Веско да изсече тия дървета тук. Да държат сянка. Да ги изсечем за казан. Пред къщи. Да съкнат. Що се прави с брех? Брех. Мали да не те изядат комари.
крак на масата, тя ми замамари риба и